Тъй като днешната дискусия беше посветена на трудово-правни въпроси, може да ли кажете вашите наблюдения от изследването, кои права на служителя са най-непознати в широк обществен план и на какво го давате? Да, точно за този вид права, които са определени от законодателя, т.е. те съществуват, но на практика се случва нещо различно или не се случва това, което е определено от законодателя, ние създадохме категорията права на хартия. Като първия пример, който в момента мога да споделя, е правото на стачка на работниците и служителите. Едва 20% от хората, които са дали обратната си връзка по повод правото им на стачка, споделят, че са участвали в така наречената ефективна стачка и едва 1/3 от тях споделят, че исканията им са били удовлетворени. Ако трябва да погледнем от положителната страна, хубаво е, че някаква част от обществото знае за това свое право и е решило да пренебрегне неща като страх и така нататък, за да може да упражни това свое право. Друго право на хартия, което може да се спомене, може би от фаворитите на изследването ни в отрицателен аспект, е правото на работниците и служителите да сключат договор за така наречената бригадна отговорност, която им позволява да имат допълнителни права и правни възможности в отношенията им с работодателите. Не само, че тук е изключително малък процент от хора, които имат такъв сключен договор, но изключително голям процент от хора, които не знаят изобщо, че съществува такова нещо като правен институт в областта на трудовото законодателство. Имаше различни въпроси, защо хората не биха потърсили правата си в случай, че са нарушени. И на множество места присъстваше отговор от труда на защото сме в България. Хората дали го нямат вяра в възможността и механизмите на държавата да защити по някакъв начин техни нарушени права. Което е един от най-основните и важни проблеми, в чието разрешаване ние трябва да се съсредоточим като общество. Не само държавните институции да работят върху него, ами и като общество, защото двете неща са свързани. Както частния, така и публичния сектор. И именно във връзка с именно тази липса на вяра, съществуват и още два елемента, които са свързани с нея и пречат на повишаване на правната култура на обществото ни. Първият от тях е липсата на информираност, т.е. хората няма откъде да научат за правата си. Дай Боже да има повече инициативи като нашата в интернет и офлайн да се създадат, за да могат хората да знаят правата си. И в случай, че те са информирани, съществува още един проблем, че те не разбират. Т.е. законодателството е прекалено сложно за тях. И отново дано да има повече инициативи като това, което правим, т.е. да разкодират законите на разбираем за тях език. Това са трите основни проблема, които съществуват, свързани с правната култура на обществото ни, върху които е хубаво да се съсредоточим и чието решение да намерим през следващите години. Трудови злополуки, нощен или извънреден труд, забавяне на заплати. Това са все теми, които се дискутират от трудовото законодателство, но хората не знаят по-голямата си част, нищо за тях. Как да променят това състояние на нещата и как да се ограмотят? Да прочитат просто закона или още нещо им трябва? Те просто да прочитат кодекса на труда, в този случай, който се явява закона, който основния нормативен акт, който определя трудовите правоотношения, няма да е напълно достатъчно, особено в определени случаи, защото той има още нормативни актове, които са свързани с него. Важно е на първо място да потърсят информация. Може да потърсят от нашия сайт, може да потърсят от адвокат, може да потърсят от инспекция по труда, може да се обърнат директно към съда, ако преценят. Важно е обаче да предприемат действия. Ако искат да се информират, а в случай, че правата им са нарушени при всички положения, е много важно те да предприемат действия не само за тях самите, но и за цялото ни общество. Ако обществото спре да толерира нарушаване на определени разпоредби и най-вече на права, някои от които са фундаментални за развитието на обществото ни, то нещата в цялостен аспект за всички нас, не само за даден вид, биха и могли да изглеждат по-добре. Вие споменахте някои конкретни елементи от трудовото законодателство, като например неизплащането на заплати. 40% може да се види на сайта точния процент, около при 40% се наблюдаваше това явление за забавянето на заплатите, което го причисляваше към права на ръба. Тоест трябва да се обърне внимание и на това нещо.